Казвам се Георги Георгиев, роден и израсъл в Велико Търново, след това живял и работил в София. От есента на 2011, значи вече близо 3 години, живея на това прекрасно място. То се намира недалеч от Белоградчик, в местността Горен Крупец. Смокини, бадеми, лешници и всякакви плодни дръвчета са засадени в големия двор на архитект Георги Георгиев, или Жоро, както го наричат приятелите. Избрал да живее и работи в една дивна местност, край Белоградчик. Сред тишината и спокойствието на природата, тук се чува само чуроликането на птички, жуженето на пчелите и кроткото куткодякане на десетината кокошки, които весело напомнят, че в тази природна пустош има и човешко присъствие. Клетките им са подвижни и се местят из големия двор от 5 декара. Така по естествен път се наторява земята, казва архитекта, за да се засадят лехи после на това място. След дълго лутане и пътуване из България, накрая се спрях и избрах това място, което ми легна на сърцето. Избрах го за един експеримент, който включва няколко неща. Първо, строителство с естествени материали. Това е нещо, което ме вълнува вече близо 15 години. Опитаме се да направим тук един затворен цикъл на обитаване, доколкото е възможно, максимално затворен, без да сме максималисти. Имам предвид собствени водоизточници, имам предвид собствено енергийно захранване, производство на храна, а също така и възможност за работа, за заетост, което е да бъде тук от това място. Естествено, започнахме с послона, с жилището. Тази къща, която виждате зад мен, е построена изцяло от естествени материали. Това са камък, глина, дърво. Тухлите са непечени, направени тук на место от земята, която изкопахме от основите. Тяхното предимство е най-вече, че те се създават благоприятен климат в помещението. Автоматично регулират влажността, балансират температурата, нямат вредни излъчвания. Също така и могат да бъдат и по-икономични, с по-ниска цена на строителство, защото имат по-малко транспортни разходи. Един ден тази къща, колкото и да е хубава, ще бъде съборена и земята ще отиде там, откъдето е дошла, без да замърсява природата. Има и други предимства, например защита от електромагнитни излъчвания. Изследване, правени в Институт на въоръжените сили в Германия, показват, че земята или кирпичените стени защитават от електромагнитни излъчвания 3 пъти повече, отколкото примерно една каменна стена. Това строителство наистина предлага един по-благоприятен микроклимат. През лятото дебелите глинени стени държат хладно, а през зимата обратно поемат и задържат топлината, така че тази къща се охлажда също, се охлажда много бавно през зимата. Покрива на кирпичената къща на архитект Георгиев е затревен, използвани са чимове от ливадата. Глеждаме и 6 кошера с 6 пчелни семейства, така че по отношение на храната, без да сме максималисти, постигнахме така голяма степен на самозадоволяване, защото от миналата година засяхме, отглеждаме и ливец, с който се прави брашно и се прави хляб. По отношение на енергията, също така имаме една хибридна система с фотоволтаични панели и вятърен генератор, така че тя напълно задоволява нашите потребности. Наблизо имаме прекрасен източник на изворна вода. Това е една чешма, която е вода великолепна за пиене. Доволен, че моята професия ми дава възможност да работя дистанционно, т.е. да се занимавам с проектиране тук от тази поляна. Проектирам различни сгради навсякъде в България. Радостно, че последните години те са свързани с тази екологична зелена архитектура. Миналата година изградихме и открихме един детски екостационар или екоцентър, да го кажем по-разбираемо, който се намира близо до София в планината Витоша. Така че аз от 3 години вече организирам и курсове. Идват групи от 5-6 човека за един уикенд, които аз обучавам и които
получават една база знания, които по-нататък те прилагат в своя живот. Архитект Георги Георгиев, освен че проектира жилищни сгради, е и проектант на декора в италианската филмова продукция «Капитанската дъщеря». И аз имах възможност да работя по този филм през 2010 година. Построихме декори на Калето и на някои други места в околностите, също така и в Видинската крепост. Името ми, казва Георги, произлиза от гео, което на гръцки означава земя. Човек, който обработва земята. И аз работя с земята. Мачкам глината, такава ми е орисията, споделя Жоро, сред дивната шир на своя дом в местността Горен Крупец, с хоризонти, които надхвърлят великолепието на скалните природни ваяния и величието на зеления Балкан.